Добро утро на Татяна Буруджиева и Ивайло Дичев. Татяна представя на нея веднъж в това предаване като половин гъркиня. Чакай се, пак фамилията, моля те, че ние няти се. Тайната ви фамилия. Да, ма само ние ти обръщаме внимание нали, в гръцката ти битност и действителност. Ами много си да. Устойчиво си, явно си показвам българската част. И дете си казва, не сме родани. При всички положения. Разтревожена ли си от това, което се случва в Гърция? Сега, по принцип аз съм свикнала в Гърция да са винаги по-зле от нас. Това сигурно ще съобща новина в България, но както така се ожених за грък, винаги, когато се чувам с роднини в Гърция, те любезно казват как сте и докато аз да си отворя устата да кажа колко ние сме зле, примерно купоните едно време, да. На началото на 90, веднага се почва да ми обясняват колко са те зле. Значи за гърците по принцип те си зле, те си много да. Зле и просто това само е... Само по 16 въпрос... заплати... Винаги са били зле. Да. Сега, въпросът е, че според мен сега все по-малко добро се крие за това зле, нали? Тоест все по-зле наистина си стават. Така че влизаме в... Аз не знам дали да не припомня, от 19 век Гърция, когато се става национална държава свободна, е в много тежка дългова криза. И продължение на десетилетия тя е под, всъщност под управление на европейските банки. Тоест те си имат тази културата на... Да са зле. Върчано като могат, нали, накрая като ги хванат. Това означава, че тях не ги плаши това нещо. Тоест няма... Просто плаши ги, защото безработицата е много, много тежка в момента в Гърция. Не знам, ние последния път, като говорихме, аз казах, че в някои райони вече достигнала странни цифри, деца казва, аз не можах да повярвам, но така или иначе, тя е вече около 50% на така Северна Гърция. 1 милион души. 1 милион души емигрираха, защото те имат една добра диаспора, около 9 милиона са в чужбина. Но, вижте сега, гръцката икономика се крепеше на три неща. Едното от тях беше точно парите от тази диаспора, което неизбежно с икономическата криза, сигурно и това е повлияло като по-малко влизане, защото ние си говорим в България, че българите в чужбина вкарват около 1 милиард, ама то не е официално. Докато в гръцката икономика, гърците, които работят в чужбина диаспората, си ги вкарваше официално и това беше наистина стълб, заедно с корабоплаването там и туризма, но и туризма им от години им се съсипваше. Тоест, при тях проблема е икономиката как наново да си я завърта, т.е. да си измислят новите стълбове, които да работят. Разликата между гръците и нас е, че те имат изключително силна политика на образа. От 19 век цяла Европа е покрита с панелистични комитети, се казва. Те подкрепа на гръцката кауза. Олимпиадата, която направиха, беше абсолютно грандиозна. Искам да кажа, има изключително голяма симпатия към тях, освен, разбира се, раздразнението, което чуваме от тук там. Така че аз мисля, че все пак там работата не е чак толкова загубена, мисля, че те ще получат още подкрепа. Значи, опустиха им половината. Да... Сега, нали, изборите показват много, как да кажа, меко казано, странни, притеснителни резултати. Крайна левица, нали, фашистка партия, буквално това нещо, златна зора. Буквално, беше уникално, беше как те се държаха на пресконференцията. Не знам дали сте гледали стени тези кадри. Стени мирно, при което те напуснаха огромна част от... Мисля, всички гърци, гръцки журналисти напуснаха, но чужденците, които не разбраха точно какво се случва, останаха и тях се опитаха да ги командора оставят. Това напредване на крайните партии, това е общ европейски процес. За съжаление, вижте във Франция изборите, нали? 20-тина, да, накрая се оказа 18,9 Марин Люпен, да. Крайната левица, също така плюс антисистемна партия, 11%. Съберете ги двете заедно, това са огромна ключ. Крайните десни управляват в много голяма част от европейските страни. Да, в Холандия какъв е проблема? В нашия парламент имахме атака, нали, доскоро. Това е процес, който трябва сериозно да обмислим. Защо става така, че... много говорим леви и десни, леви, но разликата между социалистите във Франция и десните, и президентската партия във Франция, е много по-малка, отколкото разликата между тези двете и двете крайни крила, които Марин Люпен иска просто да се махнат от еврото. Излизат от еврото. Какво значи това? Значи катастрофа на Европейския съюз. Сега, според мен, винаги си говорим за тази палитра от ляво до дясно в политиката и забравяме, че в крайна сметка цялостното съществуване, доколкото съм права, че тук все пак до мен е професор културолог, на обществото е центристски ориентирано. В момента, в който обаче центристските партии
партии бяха, или дори левите и десните започнаха по-скоро да приличат на центристски партии, се скупчиха в центъра, съвсем логично и естествено, огромните крайности се засилват. И ако погледнем историята, много често се получава това нещо. Тоест липсата на ясни, концентрирани върху ясни десни и леви политики партии в страните, освобождава място за крайности. Защото не може да седиме в центъра, нали, като на върха на една игла и ние да сме такива, ние да сме такива, да не е ясно какво правиме. Другия момент е дълбоката криза. Нали? В момента, колкото по-голяма е криза, толкова повече крайности се става силни. Припомнете си 30-те години какво става. Защо така, Хитлер идва на власт с избори? Защото много тежко. Защо Милошевич дойде на власт? Тук до нас, нали? Такива парламентарни... Всъщност, колко са консистентни тези крайни формирования? Тоест, можем ли да очакваме, че са консистентни? Дали не са ситуационни за изборите да се разпадна след това, да има... Доколко ще са устойчиви, да издевери жената на лидера, да се разпадне партията, примерно в Гърция на фашистите, нещо такова. Не, в Гърция тази партия си е устойчива, между другото. Аз няма да забравя в момента, в който те влизаха в Европейския съюз и първите им избори, имаше едни плакати, едни такива ведри, едни бели, едно красиво лице, усмихнато. И аз казвам, малко, коя тая партия? И се оказаха точно фашистите, които лозунга им беше, само ние може да ги гледаме. Да не правя реклама, но като им гледам символите, те приличат на един голям дизайнер там с черното и златното и с орнаментите. Така, мисълта ми е, че те си съществуват, но просто не бяха. Това, което е новото в Гърция, първо, че имат толкова много партии в парламента си. Значи те имат партии, като при нас, нали, които съществуват, но грубо казвам за забавление на публиката и така за разнообразие. Но когато ставаше въпрос и опреше до избори, те по-скоро възпроизвеждаха така англосаксонския модел. Двете партии си се редуваха, големи бяха и така. За първи път имат 10 партии. Второто е, че дори да направят пак избори в Гърция, защото не е ясно как се разберат за правителството. И защо не е ясно? Нещо не могат да се разберат. По някакъв начин те имат си някакви национални приоритети и се разберат. Проблемът е, че веднага след изборите стана ясно, че всички, които обещаваха, че ще се махнат, нали, и ще напуснат това споразумение. Тоест няма да го признават. И така влязаха в парламента, включително си на списмо. Да, сега се оказва, че няма да го напуснат, но това е ясно. И това е проблема на крайните партии, които все пак работят, живеят в едно голямо така, общество, което така, не е само национално. Да. Не ми се струва, че по-дълбокия проблем на тая работа е, че от вече няколко десетилетия политическото загуби своята роля в обществото. Непрекъснато ни се казва, абе няма как, това е, то глобализация, Европейски съюз, Ленанско. Да. И това усещане, вземете нашата ситуация, някакви хора не плащат да заплатите на работниците. Месеци, години дори, ни се казва, ми няма как, частно споразумение. Не можем нищо да направим. Така е, закона е така. Нали? Да, и хората, че политиците, това е точно политическо. Накрая пък им прибраха предприятията. И едното не е нормално, и другото не е нормално. Това усещане за безпомощност, то ражда тези крайни сили, които казват, ние много е просто. Правим едно, две, три, праз. Излизаме от евро. Равни, смирно. Да, и почваме. И това е лошо. Каква е прогнозата ви за България? Може ли тази тенденция на крайностите да се прехвали тук с по-голяма сила с оглед на идващите избори? Не може. Всъщност, тъй като тръгнахме от консистентното, не е консистентното в България, нещата не са много консистентни и ми се струва, че ще продължават да не бъдат така устойчиви и стабилни във времето, докато не завърши в мисленето ни прехода, защото ние не постоянно си говорим за това как прехода свърши и вече живеем в едно демократично общество, не живеем, защото ние не мислим по начина, по който се мисли в едно демократично общество. И докато не мислим така, то не може да функционира самото общество, защото сме съгласни така да търпиме неплащане, защото това в европейска държава не може да се случи. Разбирай, ние не сме нормалната европейска държава все още. Така че това е според мен. Нашите управляващи така разиграват някаква волевост, нали? Непрекъснато някакви такива много мъжествени мерки и това ще направят. Мачизма. Според мен все още играе това нещо. Последното нещо, което чух, беше с прегледа на депутатите за нормалност. Значи са нормални. Да. Това е една популистка идея, която психотест. Те са много дълго се спрямат. Това са такива ходове отново и отново се подават, така, за да радват електората. Мисля, че още известно време това ще работи, защото то дава усещане, че ето, те държат здраво. Но по-късно ще дойде и тук това е проблем, според мен.
Защото усещането е, че абсолютно не управляем обществото, в което живеем. Да. Просто значи това нещо, нали, казва ти, няма как, кучета, не може нищо да направим с кучета, защото законът е такъв. Чакай бе, нали, вие сте там да избирате законите. Да, възможно ли? Да, невъзможно ли? Един квен да застане и каже, аз няма да ги дам тези пари, за това няма да ги дам. Закона, какво на Вишно, на индуистите. Да, да, в общи линии проблемите в България са или че времето нещо е направило на държавата, или че сградите са лоши и са такива. Не, разбирате ли, това е допадането на следващия балкон. Същия ключ е към разбирането на изборите във Франция. Нали? Да. Оланд дойде с тази идея, ще направим нещо. Така тръгнаха нещата, но аз имам волята да променя посоката. Сега дали ще го направи? Съмнявам се, че нещо много скоро гледам, че хората се кръстат да не го направи. Нали? Не, това, което обещал, всъщност не е много ясно как и дали ще сработи. Някаква заявка, че ще обърне малко посоката на този монетаризъм, който е. Да, за първи път, между другото, лявата вълна в Европа идва, защото те се редуват лявата, дясната, но за първи път тя идва заради усещането за несправяне на дясното. Защото до сега такова усещане в това редуване не е. Правят едно или друго, искаме да променим степента, в която го правим, и затова променяме леви и десни правителства. Само една реплика накрая да ви подхвърля да коментирате. Алекс Алексиев, четох сега сутринта едно интервю, казва, че Гърция и Франция са началото на края на европроекта изобщо, според него. Алекс Алексиев, извинявам се, че го кажа, но до сега не имам много твърде точни прогнози, слава Бог, както се казва, се кръсми за еврото да не стане. Но това е мнение. Това е мнение. Той се аргументира и по този там повод, подробно, просто няма време да го... предишни ваши гости, наистина влизаме в избори, защото когато се появят някои лица, включително интервюта на Алекс Алексиев, значи сме в избори, да знаете. Добро беше това. Няма ги стирам другите да ни направя реклама, но ти вече му направи на нещо. Тая криза заздравява Европа, че се започнаха да мислят за това как банката нещо да играе по-активна роля, как да спасиме всички. Левите в Европа не са също левия проект в никакъв случай, така че това просто е... Добре, сега е момента да си обявиш светофарното видео. Аз го обявих в началото на предаването, казах защо... Направихме едно видео да разследваме защо в София, за разлика от абсолютно всеки друг европейски, предполагам и световен град, нашата полиция строи едни лавки, будки по кръстовищата, вътре влиза полицай. Кабини бе, човек. Върти едни копчета, пуска, спира. Пускайте репортажа, колеги. Полицията ще ми казва кога да тръгвам и кога да спирам. Стига толкова. Но вижте сега обяснение от различни институции. Да, увлякох се, това беше на шега.